23 минути. Това е когато някой дойде при теб и те попита: имаш ли минутка? Това прекъсване не е само тази минутка. Това е цялото време необходимо, за да върнеш обратно фокуса си от новата задача, която натрапникът иска от теб, към това, което правеше до момента. Около 20 пъти на ден някой решава да ме попита нещо. Всяко подобно отвличане на вниманието отнема средно около 23 минути. Ето защо може да сложиш златно правило в своя офис. Постави оранжев или черен флаг на бюрото си, за да покажеш, че си в режим на дълбока концентрация и никой не трябва да те притеснява в този момент. Това е особено важно, когато наближава крайен срок или работиш по креативна задача. Да, знам, може да звучи грубо, но това е единствения начин да си гарантираш, че ще постигнеш резултати. Тази тактика плюс приложението Endel ми помогнаха драстично да повиша продуктивността си за единица време. Виж, понякога са нужни съвсем малки и простички правила, за да нямаш нужда от допълнителни служители. Сподели това видео с всички твои колеги и приятели, които често идват при теб с въпроса: имаш ли минутка? До скоро!